Господин Киселичков, бих казал един малко странния край на сезона за отбора на Добруджа. Все пак първо коментар ви за двобоя днес. Матч, който така трябваше да се играе така освободен футбол. Мисля, че и такъв се получи. Отборите се опитаха да поиграят на база на това, че няма напрежение. Монтана се възползваха по-добре от нашите грешки, които допуснахме и загубиха матч. Може да кажем, че демотивирани и двата отбора, тъй като така грубо казано няма да играят какво за нищо. От чисто футболна гледна точка, според мен няма как някой да е демотивиран, защото все пак това е професията, която практикуват, както те, така и ние, естествено. Така че на тая база мисля, че всеки един трябва да има пълно себераздаване и да дава максимум всеки един отбой. Билото дали има значение за класирането или няма. Но пак казвам, това се получи на терена, загубиха 2-0. Усещам така лека нотка на разочарование. Започнахте страхотно с няколко поредни победи. Какво се случи, че така Добруджа, може би всички искаха да стигнете поне до битка за бараж? На базата на този въпрос, който ми задавате, ще дам само един така отговор. Някаква лека ретроспекция. Да, мога да говоря за периода, в който аз дойдох. Да. Започнахме добре, в действително записахме 5 поредни победи. 6-я паднахме, 7-я отново победихме. Оттам нататък загубихме няколко мача, в които бяхме по-добър отбор категорично на терена. С Дунав ли ви взели? Създахме. С Дунав в септември можеше да победиме. С Марек допуснахме 2 гола от нищо и загубихме. Не мисля, че сме били надиграни чак толкова много в тези мачове. Но фактът е такъв, че наистина не можахме да спечелим тия точки, които ни бяха нужни, за да достигнем до така мечтаната позиция за бараж. Казвам за периода, в който аз дойдох. Съжалявам, че от 11 точки разлика не можах да я стопя. И така, искам да кажа, че пътищата ни с Добруджа се разделят. Бях уведомен от ръководството преди мача. Така че просто тук нататък е излишно да ви отговарям на всякакви въпроси. Пожелавам ви здраве, живи и здраве да сме най-важното.